Ден на рапицата събра екипа на Лима Грейн на опитните полета на Аграрния университет в Пловдив. Два бяха акцентите да се проследи развитието на най-актуалните хибриди рапица в продуктовата листа на семенарската компания и обучение на екипа от специалния гост на събитието – Волфганг Людерс, продуктов менеджер рапица за Европа в Лима Грейн. Лима Грейн е една от най-конкурентните семенарски компании със своята селекция при различните култури. В бъдеще ще станем лидери. Нашият екип в България е много добре подготвен и компетентен, защото знае какви са нуждите на фермерите. По отношение на рапицата имаме много успешно представяне на пазара в България с хибриди като Арсенал и Астроном. С Астроном добивате на една ръка разстояние. С Астроном виждате успеха ясно. То е една крачка пред останалите на есен и с много шулки и зърно пред останалите на жътва. С Астроном не е нужно да броите. Всичко е пред вас. И с него и малкото се превръща в голямо. Мощен и силен и задава винаги правилната посока, дори когато не я виждате. Рапичните хибриди на Лима Грейн са стабилна и високодобивна генетика. Миналата година стартирахме с нашия първи Clearfield хибрид Conrad CL. Най-иновативният продукт, флагманът в рапичното ни портфолио е Архитект. LG Architect идва с нова визия за бъдещето на рапицата. LG Architect изгражда нови стандарти, по-високо, по-здраво, по-сигурно, по-печелившо. Никога преди потенциал и сигурност не са били така здраво свързани в един проект. LG Architect ви предпазва от това, от което другите не могат. Той работи ефективно от Германия до България и полага основите за ново поколение рапици. За първи път у нас само от LG защита от най-опасния вирус по рапицата, плюс всичко останало. Архитект е с генетическа устойчивост на болести, които в последно време стават много разпространени заради забраната за употреба на неоникотиноиди при третиране на семената. Тези болести могат да компрометират около 15% от добивния потенциал на хибридите. Това е много устойчива генетика, която дава сигурност при получаването на продукция от маслодайната рапица. Сред хитовите предложения за 2018 година е и хибридът Арсенал. С Арсенал залагате на сигурното и той няма да ви предаде. Арсенал е хибрида, който ви защитава от сидбата през есента до прибиране на реколтата през лятото. В производството на рапица ви е нужен арсенал от оръжия, за да победите. Арсенал е вашия универсален войник и с него никога не губите. И още един аспект към портфолиото на Лима Грейн в рапица. С LG Аспект всички аспекти на добива са взети под внимание. Безкомпромисен в добива и еталон в сигурността. Счита се, че няма генетика без недостатъци, но LG Aspect е способен да промени тази представа. С него заложеното се реализира винаги, защото рисковете са сведени до минимум. От устойчивост на разпукване до устойчивост на жълта вироза. LG Aspect – хибридът рапица, който трябва да имате. Два от хибридите зимна маслодайна рапица на Лима Грейн са предназначени за интензивно отглеждане. LG Aniston и LG Absolute са рапици, които имат абсолютно всичко. Те са последна дума на технологиите. Имат пълна, тройна защита срещу най-опасните проблеми при рапицата. Нежелано разпукване на шушулките, фома и жълта вироза. Всеки добив трябва да бъде опазен, а те го правят най-добре. Вземете най-добрите интензивни хибриди зимна маслодайна рапица на пазара, които могат и сами да се защитават от тази есен и само от Лима Грейн. За обективна оценка на резултатите, представените хибриди бяха съпоставени с конкурентни продукти. По време на обучението господин Людерс даде професионални съвети и отговори на въпроси, свързани с селекцията на компанията, предлагана на българския пазар.